Healthy Morning продължава. Здравейте отново. Следващият ни гост е много интересен бизнесмен и предприемач. При нас е Даниел Бачорски. Здравейте. Добро утро. Здравейте и добре дошли. Как сте? Добре заварили. Мисля, че никога в този живот не съм бил по-добре. Защо сте в нашото студио, предполагам? Ами на мен ежедневието ми е такова, така че и на гласата. Така че му се радвам всеки ден. По-добре от всякога казвате, но живеем в пандемия вече година. Това не се ли отразява и на бизнеса ви? Отразява се, всеки ден се отразява. Естествено, че пандемията е така с сериозни симптоми върху бизнеса, не само в нашия, но и всякъде. Но съм на мнение, че човек трябва да се бори и да приема абсолютно всичко, каквото и да е то, и да гледа да извлича хубавите ползи от ситуацията. Дано да има такива ползи и по-бързо да ги открием. Да си говорим първо за вас, тъй като за първи път сте наш гост. Разкажете ни за своя бизнес, накратко поне, и защо бизнес за почистване? С почистване се занимавам вече доста, 13 години и повече. Защо? Стана съвсем случайно. Така че нито е семейен бизнес, който е продължил 8 поколения, нито пък е нещо плановано. Стана съвсем инцидентно, така че чувал съм, че най-хубавите неща стават съвсем случайно. Да кажем, че в моят случай така. Бизнесът казахте, че е семейен. Как разпределяте работата във фамилията? И чия беше на вашите родители или беше идеята за създаването? Един от братята ми беше инициатор. Той работеше в такава фирма за почистване. Не особено голяма. И много за малко всъщност сме взе при него. Поработихме 2 месеца и видяхме, че има доста смисъл и реално сметка. И така лека по лека започнахме. С колко клиенти започнахте? С един. Първият ни всъщност клиент, той е професор Георгиев, Александровска болница, белодробни заболявания. Нашата сфера. Да, уникален човек. Мисля, че и той ни беше на късмет, така че съм много благодарен. А в момента как работите? Допускате ли хората в своите домове сега по време на пандемията, когато сме си вкъщи повече? Първите месеци и първата вълна беше по-сложно и хората имаха доста резерви на тема външни хора, но сега вече не е така. Даже напротив, почистване трябва. Трябва хигиена и мисля, че се отразява доста добре на нашия бранш. Вашите служители, изпълнявайки все пак, посещавайки различни домове, адреси тях, не ги ли беше страх също? Да ви кажа, от ден първи не. Ние, чистачите, сме свикнали да влизаме във всякакви ситуации, всякакви казуси. Така че не. Имали сме къде-къде по-тежки случаи, в които трябва да чистиме, като примерно след смърт и престой на тяло 7 дена на 30 градуса. След което влизаш да чистиш и е наистина тежко. Така че една за нас невидима ситуация, визирайки пандемията, не е толкова трудно. Лесно не е. А как подбирате вашите служители? Колко са на брой? Стотици хора работят в компанията. Отрази ни се пандемията сериозно и на тема подбор ще кажа, че последните години, откакто сме по-известни и по-големи на пазара, хората сами ни търсят. Ако трябва да съм съвсем откровен и макар нали, да звучи нескромно, ние сме надежден работодател, коректен и да си кажа, гледаме да не е на гърба на хората. Вие подбирате и своите клиенти. Слушала съм във ваше интервю, че го казвате. Защо го правите и по какъв критерий? Първите години, докато набереш скорост, естествено работиш с всички. В един момент виждаш, че както и сред хората, има такива, които не са партньорски настроени. Нали, едно е да си човек, друго е да мислиш на човека лошото. И в бизнеса има такива хора, има такова поведение и в бизнеса е грозно, защото пък всички стоят за думата бизнес, ако искаш. Което не го приемам и реших във времето, пък и в крайна сметка, след като имахме такива възможности да започнем да подбираме клиентите, реших просто да работим с адекватни хора. Хора, които ни разбират и хора, които когато седнеш да поговориш, ще се разберете. Както и в личен план, естествено, има казуси, които ако и двете страни не искат да ги решат, нещата няма да се получат. Казахте, че ви се отразило като почти всички, естествено,
коронавируса през последната година на бизнеса. Как точно и как се преориентирахте в новата ситуация? Човек трябва да е много гъвкав във всяко едно отношение. В тази ситуация започнахме да правим много дезинфекции, бидейки в сферата с почистването, с хигиената. Започнахме да дезинфекцираме и съответно на пазара имаше много нужда от това. В момента смея да кажа, че нещата не стоят точно така, защото хората пък, крайните потребители, видяха как се изпълнява, какво. И като всичко в този живот си има вълна, която трябва да хванеш, да използваш и така. Иначе отрази се значително, спада на оборотите с над 40%. По време на първата вълна беше още по-сериозен, там спаднахме с 80%. Това не означава, че е трябвало да се разделите и с част от служителите си или не? Разделихме се с огромна част от служителите. Давам пример, ако едни 500 души трябва да ги издържаш в рамките на два календарни месеца, това са много пари. Много пари, които нито има откъде да вземеш, нито пък има вариант да се получи. Затова в такава ситуация трябва да си много гъвкав и трябва да си, ако трябва да бъда много честен, думата е справедлив. Мисля, че всеки бизнес човек му се наложи и се изправи пред много големи дилеми, което пък естествено извличаме хубавата. Как да кажа, извличаме поуката. И това, че в трудните ситуации човек израства и се научава да бъде още по. Казахте, че имате спад близо 40%, но има други сектори, които са просто парализирани. Питам ви, да речем ресторантьорите, какво ще кажете за тези ваши колеги? Подкрепяте ли протестите им? Как се отнасите към темата е много тънка. Състояние? Имаме и ние имаме в групата от фирми. Имаме ресторант, имаме заведение. Естествено, че е трудно. Щастлив и благодарен съм, че макар и 40% в голямата компания, имаме работа и свити, но не сме смазани. В ресторантьорството и хотелиерството, ако трябва да съм честен, изобщо не знам тия хора как издържат. Много е трудно. Дали подкрепим протестите, смея да кажа, че имат право. Колегите имат право, защото винаги са на топа на устата и винаги всъщност те, ние сме виновни, че при нас са заразите. Говоря за ресторантьорството. Не е така, защото има редица други обекти, търговски, в които много добре знаете, няма смисъл да коментирам имена и така нататък, но вътре е същото. То много се коментира. Всъщност това е едната гледна точка. Другата гледна точка е на медиците, че колкото повече могат да се ограничат тези пространства, толкова по-добре. И в този смисъл мислите ли, че вакцинацията е изходът от ситуацията? Ох, това е нещо, от което аз самия доста се страхувам. Страхувате се? Ами да, не от самата спринцовка, а от ваксината. От тази конкретна. От ефекта, който би следвало ли? Знае ли някой какво има вътре? И колко време аз като един нормален човек, не е лекар, колко време е нужно, за да може да се измисли една ваксина, да се утвърди, да се тества и нещата да бъдат сигурни? Ние не знам, но нали за това вярваме на науката? Или не? В днешно време се научих, в годините, в които работя и се развивам и съществувам, се научих, че с вярата е много трудно. Ако трябва да говоря от личен опит, освен на себе си, на малко хора вярвам. Камо ли не, има някаква конспирация, не мога да кажа каква е, не се наймам, но пък нека сме позитивни. Виждам доста хора около себе си, че го правят и че се вакцинират, така че може би не е толкова страшно. Ще видим. Тоест, когато се стигне до масова вакцинация, вие по-скоро не бихте го направили, освен ако, разбира се, няма някакво условие, например да пътуваме в чужбина. Не. Да. Не мисля, че е окей да ни поставят граници и условия. Ако не те вакцинираме, няма да пътуваш. Окей, предпазваме света, ще се пазиме, трябва да бъдем отговорни. Мисля, че още не сме толкова осведомени и най-ясно какво се случва. Ако ме задължат и не ми позволят да пътувам, да, ще го направя. Ако това няма да се отразява на пътувания и всъщност на личната свобода на всяка персона, може би не бих се вакцинирал. То пак ще си бъде един вид задължаване. За да пътуваш, трябва да се вакцинираш. В днешно време се налага.
Кое според вас е най-голямото предизвикателство пред хората в тази пандемична ситуация? Икономическото, социалното? Тук съм чел много по темата. Казват, че с това едната, нали, от теориите е, че се опитват да ни раздалечат. Ние хората сме социални животни, които имаме нужда от допир, от взаимоотношения. И казвайки ни дистанция и бъди отговорен, всъщност ни разделят, с което ни изтодяват, ако мога да се изразя така. Това е теория. Знам ли дали е така? Мисля, че икономически нещата са много тежки. Всеки божи ден ми пишат буквално десетки хора, които са много зле и които са много засегнати. Ако тук говорим само за ресторантьори и хотелиери, то покрай тях има много обикалящ бизнес, който също се смаза. Та мисля, че икономически положението е много тежко. Търсят ли повече хората работа при вас конкретно в тази ситуация? Едно от хубавите неща, които доведе пандемията със себе си в нашия сектор, това е, че много се бяха изкривили нещата. Една чистачка взимаше заплата по-висока, може би два пъти от банкер, което е безумно, защото първо се води срамен труд, второ слоя от хора, които в София основно изпълняват професията, са по-нисък. И за да можеш да накараш хората да работят, трябва да се дигат много заплатите. С пандемията дойде и това, че останаха много хора без пари и от много различни сфери започнаха да ни издирват и в крайна сметка да преодоляват срама и гледните си точки по темата. Съответно, това е нещо, което наистина аз съм много щастлив. То не е ли една бариера? И дали можем да кажем, че я наблюдаваме само в България или... Не. Бариера е, но не е. Смисъл, в чужбина няма. В България това е нещо, което е основно. Ако трябва да съм честен, много пъти са ми казвали, ами не искам да работя като чистач, защото може да ме види някой познат, бивш колега, съученик. Защото... Но пък на автомобилите ви пише, не е срамно да си чистач. И това е вашия слоган от началото, доколкото знам, от самото стартиране. Имам една много грозна ситуация, в която мой приятел, типично за България, ми казва, Дани, ела сега тук, уредил съм, ще чистиш едно министерство. То можеш ли, не можеш ли? То го уредил. При което аз съм чистач, ние сме двамата с брат ми работим и съм с потник и късигащи. Ние сме двама души в компанията, а не стотин. И му казвам, не мога да отида така на тази среща, защото не съм сериозен, няма да ме приемат сериозно. Не, не, той е наш човек, тръгва, идвай. Отиваме, аз слизам от баничарката. Той казва, това е собственика на фирмата. Запознаваме се, при което въпросният господин казва, не. Ти ако обичаш, просто напусни, това не е сериозно. Как? Та... И отказва услугата. Абсолютно. Много пренебрежително в годините сме срещали такова поведение спрямо нас. Големи циркове са били. И в един момент, ако трябва да си признаем съвсем в началото, и мен ми беше срам. Защото от детството ми си спомням, че имаше, вървеше така едно изречение от родителите, от по-възрастните. Учи, бабе, учи, да не станеш чистач. Което сега, нали, идва от едни други времена в нашия живот, но се преодолява. Тази... След което виждаш, че всъщност можеш да живееш наистина добре. Като става въпрос за ученето, вашите служители допълнителна квалификация и обучение преминават. Колко време трябва това? Постоянно трябва да се случва това нещо, защото първо, като всеки един бизнес и ние се развиваме, има иновации. Съответно, за да можеш да работиш с новите и модерните машини, трябват обучения. А на тема хигиена допълнително и с въпросния COVID, имаше много неща, които трябваше да научим. Процедури, начин на почистване, начин на дезинфекции. Дори в елементарното, да кажем, домашно или офис почистване, има много неща, които не са просто домакинството. Съответно, всичките ни хора, когато стартират, когато започват, минават минимум едноседмичен обучение курс на терен, в офисите, след което вече започват да работят.
Като казвате офиси, любопитно ми е, колко са редовните ви клиенти? Например, такива, които се възползват от услугите ви сега в пандемията за дезинфекция всяка седмица или всеки месец, или колкото често е необходимо? Ежедневно работим. Работим с молове, работим с администрации, работим с банки, работим с будки, завестници, частни домове, сгради, малки селища, малки квартали. Почистваме от будки, завестници до селища. Клиентите са ни страшно много. Смея да кажа, че са стотици. Колко важна е рекламата за това? Аз съм човек, който страшно много инвестира в реклама. За мен рекламата е най-важното нещо, но след качеството и отношението, което имаш към услугата или към това, което правиш. Благодарение на рекламата всички разбират за тебе, но и благодарение на рекламата всички могат да разберат, че от теб нищо не става. Така че важно е. Първо рекламата, след това показвате качество. За да стигнем до качеството, минаваме през рекламата. Но пък за да сме стигнали до реклама, ни трябват пари, които са дошли от качеството. Как виждате развитието на бизнеса ви от тук нататък? И новите услуги? Не спирам да се развивам. Човек, който рискува, за мен печели. Сега се насочихме вече и към обществено пране на болници и хотели. Смея да кажа, че бизнесът и там е много сериозен. Работим с много болници, с почти всички хотели в София. Това е нещо, което ми е много интересно. В момента закупуваме техника, механизация от Австрия, от Чехия и от Франция. Даже чакаме буквално от дни да дойде. И с много голяма и хубава база стартираме много сериозен бизнес. Още неща, това са естествено боклуците, са много красив бизнес, много хубав. Много доходоносен. Работим с медицински отпадъци. Преработка, мисля, че са 7-8 фирмите в България. Ние сме една от тях. Много отговорен бизнес е и хората ги е страх, като чуят буклук, но трябва да има и такива фирми. Последното са контейнеровози и извозване на строителни отпадъци. Всичко това го правите вие? Имате различни фирми или как точно се случват нещата? Всичко е свързано. Различни. Имаме пране на килими услуга от врата до врата. Идваме, взимаме, връщаме. Всичко е много съобразено, много измислено и наистина много чисто. И съм готов да вкарам абсолютно всеки, за да погледне и да види как се прави. А имате ли смели амбиции за това да излезете извън рамките на страната или пък може би вече сте направили стъпки в тази посока? Интересно, истината два пъти съм опитвал и двата пъти бяха крах, но не заради мен или услугата, а заради посредник, на който обикновено даваш малко пари и той изчезва. Така че да, ще стане. Въпрос на време. Научихме ли се българите да се възползваме от услугите на професионалисти, когато става въпрос за почистването вкъщи? Да. Или по-скоро? Научихме се. Да. Твърдо казвам да. Допреди 7-8 години Леля Пепа, какът и Натка и кумшийката, на която имам доверие, или майката на приятелката ми. Чистка. Или жената вкъщи, домакинята. Да, но смея да кажа, че вече услугата се ползва много сериозно. Много. Има много доверие. Фирмите се научихме, че трябва да подбираме и да носим отговорност за това, което правим. Така че да. Отиваме към края на нашия разговор. Какво си пожелавате за вас в личен план, за бизнеса ви и за какво мечтаете? Имате малка дъщеря, така че какво бихте искали, за да направим света по-добър за децата си? Много хубав въпрос, съм ти много благодарен, че го задаваш. Обожавам децата, пожелавам си и на близките ми, семейството ми, защото ние сме много голямо семейство. Имам трима брата и една сестра, а и родителите ми. Пожелавам си още 3 деца, обожавам децата. И си пожелавам всички около мен да са здрави. Останалото е лесно. Най-важното нещо и може би го оценяваме напоследък все повече. И дано света, освен по-хубав, да бъде по-чист. Вече е. Вече е. Много благодаря за това гостуване. Благодарим ви за този разговор. Това беше и всичко за днешното предаване. Желаем ви хубав ден. До следващия път. Бъдете здрави!